Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването «Живот в светлина». Днес искам да разгледаме това, че Господ ни дава стабилност. Господ ни дава стабилност дори и когато всичко изглежда загубено. Избрах да прочетем Исаия 33 глава 5 и 6 стих. Господ е превъзвишен, защото обитава на високо. Той е изпълнил Сион с правосъдие и правда. А чрез мъдрост и знание и изобилно спасение ще бъдат утвърдени времената ти. Страха от Господа е неговото съкровище. По времето на пророк Исаия, юдейското царство изглежда се е намирало в опасни времена. Асирийците идваха от север и завладяваха царство след царство, и израелтяните бяха несигурни и не знаеха какво да правят и към кого да се обърнат. Точно в това време Исаия беше изпратен от Бога при израелския народ, за да го предупреди. Ключът в неговото избавление беше в това да се доверяват на Господа, а не на човека. Защото сам Бог ще се погрижи за тяхната стабилност и сигурност, дори и тогава, когато всичко изглежда да е изгубено. В този контекст горният стих говори за мъдростта и знанието на Господа като котва на нашето време. Нека да разгледаме някои точки, които биха ни помогнали в несигурните дни на нашето време. Ние можем да изброим много неща. Тази пандемия, в която се намира човечеството, болести, смърт, природни бедствия, икономическа ситуация, рецесии и така нататък. Въздействието на тези неща върху нас е страх, безнадежност, депресия. За да излезем от този омагьосан кръг, ние трябва да вдигнем очи към Господа, откъдето идва помощта ни, и да престанем да се вглеждаме в ситуациите около нас. Ние трябва да разберем, че стабилността и сигурността идват само от нашия Бог. Това става чрез един процес на мъдрост и знание, а именно да приемаме мъдрост от Бога и да живеем в знанието, че Той държи контрол. Тази мъдрост и това знание ще ни помогнат в нашия живот, ще ни водят и ще ни пазят от злото в живота, както четем в Притчи 2 глава, от 6 и 22 стих. Защото Господ дава мъдрост, из устата му излизат знание и разум. Той запазва истинска мъдрост за праведните, щит е за ходещите в незлобие, за да защитава пътищата на правосъдието и да пази пътя на светиите си. Тогава ще разбереш правда, правосъдие, правдивост, да, и всеки добър път. Защото мъдрост ще влезе в сърцето ти, знание ще ослажда душата ти, разсъждение ще те пази, благоразумие ще те закриля, за да те избавя от пътя на злото, от човека, който говори опако, от ония, които оставят пътищата на правотата, за да ходят по пътищата на тъмнината, на които прави удоволствие да вършат зло и се радват на извратеността на злите, чието пътища са криви и пътеките им опаки. За да ходиш ти в пътя на добрите и да пазиш пътеките на праведните. Защото правдивите ще населят земята и непорочните ще останат в нея. А нечестивите ще се отсекат от земята и коварните ще се изкоренят от нея. Бог е извора на нашата надежда и утеха в трудно време. Притчи 3 глава 21 до 26 стих. Сине мой, тия неща да се не отдалечават от очите ти, пази здравомислие и разсъдителност. Така те ще бъдат живот на душата ти и украшение на шията ти. Тогава ще ходиш безопасно по пътя си и ногата ти не ще се спъне. Когато лягаш, не ще се страхуваш. Да, ще лягаш и сънят ти ще бъде сладък. Не ще се боиш от внезапен страх, нито от бурята, която напада нечестивите. Защото Господ ще бъде твое упование.
В тази връзка за мен най-значимата истина е тази, че всичко идва до нас чрез Божия спасителен план. Спасените в Господа посрещат смело смъртта. Когато знаем, че Господ ни е спасил за вечността, тогава ще можем да побеждаваме трудните и тежки обстоятелства в живота. Понякога не е никак лесно да преложим това в ежедневието, но нека вземем пример от апостол Павел. Той имаше една силна вяра и цялото му поведение в живота беше резултат от тази вяра. Римляни 8 глава 31 до 39 стих. И тъй, какво да кажем за това? Ако Бог е откъм нас, кой ще бъде против нас? Оня, който не пожали своя син, но го предаде за всички ни, как не ще ни подари заедно с него и всичко? Кой ще обвини Божиите избрани? Бог ли, който ги оправдава? Кой е оня, който ще ги осъжда? Христос Исус ли, който умря, а при това и биде възкресен от мъртвите, който е от дясната страна на Бога и който ходатайства за нас? Кой ще ни отлъчи от Христовата любов? Скръп ли или утеснение, гонение или глад, голота, беда или нож? Защото, както е писано, убивани сме заради Тебе цял ден, считани сме като овце за клане. Не, във всичко това ставаме повече от победители, чрез този, който ни е възлюбил. Понеже съм уверен, че нито смърт, нито живот, нито ангели, нито власти, нито сегашното, нито бъдещето, нито сили, нито височина, нито дълбочина, нито кое да било друго създание ще може да ни отлъчи от Божията любов, която е в Христа Исуса, нашия Господ. Но кой е ключа към това съкровище на мъдрост, знание и спасение? Аз мисля, че ключа е страх от Господа. В притчи, а и на много други места, постоянно не се говори за това. Страхът от Господа е начало на мъдрост. Притчи 1 глава 7 стих, притчи 9 глава 10 стих. Страхът от Господа е начало на мъдростта и познаването на святия е разум. Деяния на апостолите 13 глава 26 стих. Спасението е за тези, които се боят от Господа. Страхът от Господа води до духовен растеж. Филипяни 2 глава 12 стих. Изработвайте спасението си със страх и трепет. Притчи 14 глава 27 стих. Страхът от Господа е извор на живот. Ако познаваме нашия Бог и сме близо до Него чрез молитва и поклонение, това ни дава стабилност и сигурност, прави ни способни да приемаме Неговата мъдрост и знание, както и да живеем в страх от Господа. Тогава ще можем да кажем заедно с автора на посланието към евреите 13 глава 6 стих. Господ ми е помощник, няма да се обоя. Какво ще ми стори човек? Днес Бог иска да ти даде необходимата стабилност и сигурност, от които ти се нуждаеш в момента. Ти може да минаваш през проблеми. Може да си наранен или депресиран. Все едно, спомни си следното. Бог не ни е обещал, че небето винаги ще бъде ясно и път е лесен. Той не ни е обещал слънце без дъжд, радост без скръб или мир без болка. Но Бог е обещал сила за всеки ден, почивка от работа, светлина по пътя ти и благодат в трудно време, помощ от небето, любов към теб като Негово дете. Да, така е. Знанието и спасението са, които са ни основани в Бога. Те ни дават сигурност и стабилност, от които се нуждаем. Заедно те ни дават голямо богатство и трасена мярка. Надявам се, това слово да те благослови и да ти помогне в ситуацията, в която се намираш в момента. Може би ще се спомниш тези думи през следващите дни. Помни, че Бог никога няма да те остави във време на нужда, каквато и да е тя.
И нека сега да имаме тази молитва във всеки един момент, в който ние се намираме в нужда и проблем, да се обърнем към Бога и Той да дойде при нас с помощ от небето. Господи, благодарим Ти в този момент за това, че каквото и да се случва в живота ни, можем да бъдем сигурни, можем да бъдем стабилни, защото знаем, че Ти си с нас, защото знаем, че Твоята ръка е върху нас, защото знаем, че Ти няма да ни изоставиш, понеже Ти си Бог, а не човек. И сега Ти отдаваме цялата слава, Господи. И аз благославям всеки един зрител сега да бъде изпълнен с това знание, че може да има сигурност и стабилност в Твоята ръка. В името на Исус. Амин.